Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли, ще разгледаме новият сезон на Fortnite. И честно да ви кажа, останах приятно впечатлен след като направих няколко игри. Та след като го изгледате, ако ви хареса, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Вече ни остават по-малко от 500 човека до 500 000 и просто вау! Почти съм убеден, че до края на седмицата ще сме ги минали. Обаче това зависи изцяло от вас. И освен това да ви напомня, че тази вечер ще бъда на живо в стрим канала, като линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. И така, да видим видеото за новият сезон. Виждам някакъв бущер, добре. Той ми харесва. Света пропада. Моля! Чакай, това са сгради от нов свят всъщност. Нещо тук, концепцията ми идва от Spider-Man Multiverse. Але, то ще го сплескат. Ауч! Добре, има готина китайка или азиатка, не знам. Задъра. Пак има аниме скинове. Оу! Това е нещо като вътрешен зиплайн, само че не помня точно как се наричаше това нещо. Абе, като релсички. От Attack on Titan? О, добре! Хило. То скин с заешките уши на кефи. Жалко, че пропуснах евента, когато, нали, се прехвърляше сезона, но живи и здрави. Така. Някакъв Алекс ме е поганил, какъв е тоя рандъм, не знам. Мали, тя вече пребозила. Добре, еми, чакай да си купя Battle Pass-а. Аз този Battle Pass ще има бая да цъкам, щом азиатски неща. Нали? Как се купува Battle Pass-а, бе? Като всеки път. Чеш на Battle Pass. Бай, Battle Pass. Купуваме. Let's go! Позлатихме го. Какъв е той скин, бе? Мале като за цирка. Аре, ще бъда с него. И получих 5 звездички. Първото нещо, което ще направя, си взема V-bux, разбира се. Да. Малко да възвърнем така от загубата. Я да разгледаме скиновете. Това не ме радва, кой знае колко често казано. Ма един с японска маска, дете брутален. Ууу, този на трета страница женския скин анимето е брутален, много ме кефи. С плитките ли бе? Да, мале, обожавам жени с такива коси. Просто не мога. Психопат? Аз пък. Гущера в клипа изглеждаше по-добре, мотора му ме кефи, ама за жалост ще падаме с него. Има един гущер, дето буквално изглежда се едно продава суши. Да, видях го. Майко мила. След това имаме... Добре, това тук не ме кефи. Да, и мен не ме радва. Грозно. Това нещо са го сбъркали, ми се струва. Дизайнера малко е бил пиян. Следващият, който има и някаква маска с рога, да, ако може да си я слага, ме кефи. О, да, може. О, да, този е готин. I'm in love. Чакай! Това е като преправен един OG скин, който имам. О, ето го това момичето зайче, което после избеснява. И тя става готина. И накрая завършваме с... Да, последната никой знае какво. Еми, очакваме да видим бонус нещата. А сега да започваме. Кажем му здрасти на това, бе. Това е новата част. Айде скочиме и тука. Добре. Сега съм в Америка. В Америка, бе, той Азия. Да, да е. Също. Едно към едно. Искам да отида в Япония само заради дърветата им. А ще отида заради всичко. В Англия, нали, ходих в една такава японска градина и качих стори. Леле, Годзила ли е това, бе? Къв е този звяр, мога ли да го карам? От време на време издишва огън този. Ана! Не може ли да издиша малко дизел нещо? И това Ана си го... Да не ти казвам откъде си го прихванала. Да. Ана! Пара човека в твоята къща? Двама? Да, умрях. Аз паднах познай на какво. Чакай, се крия в бамбука. Ще бъда панда, може ли? Ще ролплейвам панда във Fortnite. Може да питам защо няма оръжия? Това трябва да е на един хит, нали? Не знам, а видях газа на моята и не ми харесва. Ужасно. Браво, Сашко, мръсница такава. Човек, ужасен е газа. Еми, напри го по-хубав. Къде го чувам този чест? Абе, ту има... Чакай малко, бе! Лека! Ми лека! Кой си мисли, че ще такова с гранати, бе? Компир. Мале, как ме стъпи са... Яри го, пайтос! Абе, приятел! Това, че не съм играл в Fortnite от... Не знам колко време... Не значи, че ще си правите бавки с мене. Абе, гледай го и той, покемон, па и той. Аре, стрелни, бе. Тъй то. Ще ги фармим малките животни. Психопат. Чакай, че чувам някой. Психопат. Абе, това съм бил аз, бе. Е, това ще вземем, това е готино. Да мога да си вадя глайдера, когато си искам. Къде умря ти, бе? Е, там по средата. Аз идвах към тебе, ма ти не ме баш. Еми да. Ти така ли не, че само ми пречиш? Ей са, ще те мъкна. Чувал! С картофи. Тука чук някой. Май. Ай, тос, къде мък главата, бе? Не ми бий бамбука, бе! Аз съм панда! Така. Пичо даже не ме хитна. Ставам жаба. Ела, ма дигни, бе! Чакай малко! Трябва да съм сигурен, че всичко измряло. Дай да взема баунтито. Да видим дали има някой в моята зона. Няма, добре, вдигаме те. 4 кила за първа игра. Искам да я спечелим. Слабо! Каза го труп. Искаш ли да си останеш труп? Тая кокошка тука пред мен е по-полезна от тебе. Те ли се говорим вече? Смееш се като... това булонката, която имах едно време. Тя така лаяше. 20 човека. Айде отивай да лутваш. Ей ти две минита като за бог да прости. Ела да убием човека, който е... ако искаш взимам си ги тогава. После пак ще те съживяваме. Отивам да убия пича с баунтито. Мале, Сашко, колко много бамбук има. Ще стана тревопасен. Май има човек при мене. Не. О, супер, трябва ми снайпер само. Има такъв... Да, хеви снайпер, знам. Не, ти остейте и за снайпера. Можеш да го направиш с 2 патрона. Оу! Найс! Айде, идвай! Чакай, взимам знамето. Айде сега виж на всякъде къде кой е. Чакай. Аз то ще го убия. Аре, бе! Мале, шибан от RNG не го оцели. Избяга жената. Не, той ще го взима всъщност. Върна се. Добре, чакай. чакам. Аде да съм сигурен, че си умрял. Ето така. 5 кила, let's go! Аз сложиха ми баунти. А, what? Човек! Двама! Помощ! Ръве, Сашко! Какво дириш там? Ти какво правиш там? Убивам хора! Не отивай, двама са! Изчакай да се махнат! Айде, умря! Загубих си първа хора за тебе! Благодаря! Най-добрия съотборник! Моля ти се, Сашко! Бъди полезна! Докажи, че момичетата могат да играят игри! Ай, молец! Миналия път ти го доказах! Кога, бе? Когато такирих аз. Чакай сега! Виж сега, началото на сезона е. Аз още се объркала. И виж, кацнаха хора. Тъмън два отбора са. Сега знаеш колко осъзна. Да ги убием и да си ходим. Какво осъзна? Че камерата ми е там, където ми закрива целия хелт. Е, какво като? Ами закрива абсолютно всичко. Оспа, как ще вземе той, бе? Направо ме продукчи. Ааа! Оле, майко! Спасяваме нечи и гъс. Дам като тебе. Млъкни, че съм на 9. То ми изкара къла втория. Папа не се чупи. Ей, ей! Сашко! При мен има народ. Да. А, не, при мен. При мене! При мене! Какво става тука, бе? Нямам патрони. И то си няма патрони. Пак ти мизерника. Давай да ги изяждаме. Така, гълтаме това. Ти ли стрелаш? Да. Къде? Тука, до знамето. Че малко съм заедна. Маркири ли? Аз го убих. Май не си го. Готов? Да. Оооо... 6 кила, браво, браво. Та игра си малко позагряла. Е, чакай, аз ти казах. То още първата, няма как. Аде бе, няма ли да мине някой на гости през селото? Ето го! Давай, снайпер! Уер, бе? Аре, аз го убих, бе! Ма аз не го виждам, бе! Колега. Ай, хитни, бе! Добре, пръснах го тос. Ах, той е бил сам. Аз докато го видя... Еми да! Аз като ти казвам, че си бавно... Аз съм бавно! Ти... Ориентирай. Олей! Стрелнаха ли те? Яко. Направо те чупиха кръста. Ела, върни се! Така, къде? Откъде стрелнаха? От на майка си. Ей, какви думички използваш? Кола! Кола! Идвам към тебе. Две коли! Аз заклещих са! Помощ! Глич! Как да то отклещя ми обади? Ех, не го оцелих, мизерника. Аз ти казах, че ще започва да минава цял тука. Това там човек ли е? Не. Много си далеч от мене! Ще те прибия! Не се научи да седим заедно. Насам. Мали. Отзад. Давай, оцелен. Минус 60. Минус бая. Давай да ги... Давай. Към тях ли отиваме? Да. Само внимание да не те цепнат. Аз ще мина отдолу. Стой, стой. Забави малко. Аз съм храст. Аз съм храст, не му закачиш. Давай! Той идва към мене. Аз на лива към тебе, бе! Да, бе! Бързо, бързо, бий! Убиха ме. Идва към тебе! Аз очаквам да съм едно в едно! Пръснахата. А, жива си! Бре! Ама трябва да ме разпълнеш. Бре! Не мога да повярвам. Само, че имаше наблизо хора. Най-вероятно ще ме снайпнат, 100%. Да. Няма, стой отзад. Виждаш ли, че те стрелят от някъде? Виждам, бе. А, от тук ще те оцелят. Не, ако те не са нагоре-надолу. Те изобщо видя ли от коя страна те стреляха? Идва. Какво направи? Идваше при мене, бе, не го ли видя пред мене? Не знаех, че може така, бахти мачката. Пини едно малко. Шопче водка. Това, той ме е нацедил? Да. О, чувам стъпки. Не, скри. Тихо, кликни. Защо трябва да издаваш звуци? Умря. Да, вече умря. Мисля си първия. Еле, Сашко! Чакай малко, че ма паникосаш, бе. Виждам. Мале, тази яде риби. Бах ти котката. Опа. Как я захапа? Аре, бе! Чакай, че чух стъпки, бе. На тебе! Снайпни го, де! Чакай. Там да дойде. Снайп! Абе, диги, не виж, че се стрелят! Пари, ти си много нагла! Давай! Чакай малко, бе. Може да си ме вдигнала 10 пъти. Да стана под калъч. А там човек ли? Не! Скри се! О. Чакай, бе. Някакъв се клати! Няма да го бъдете! Правиш големи глупости. 3 hours later. Няма, да, оставай тук да има народ. Ей, пак не... Давай. Изправи се да гледаш. Изчезна. Само да не ме снайперират. Хвърли 2 мините на земята. Аз ще търся нещо за хил тук. Добре, няма го тос. Надеждата все още е жива. Ела насам да взема оръжие. А ти на това? Явно я ще съм със снайпер. А, ето кой има бандажки. Чакай, човек. Тука! Минус 120. Минус 90, един хит. Рип. Добре. Трябва да се отключа той за двата патрона. А, имам... Медкет? Не, чакай. Ау... Скри се. Откъде стрелят? Нямам се идея, ама съм се скрила и са хелвам. Имам 2 ключа, но няма никъде такова. Валт. Аз имам 3 ключа. А, той аз. Чай, то са общо. Ела насам. 5 човека са. Ела. Виждам един. Къде? Мислех го, там беше. Не мога да маркирам до там. Най-горе. Умря. Аха. Минус 120. Още един има горе. Виждам го. Момо изцепа една каска. Добре, давай да ходим в зоната, да сме първи. Чакай, ще мина през къщата, за да лутна, че... Ела, не стой да не те снайпнат тебе. Чакай, аз го виждам. Нали знаеш, добавили са вече за това, за снайперите, когато има някой, ако се е насочил снайпер срещу тебе и се вижда светлинка, се едно отражение. Да, светлинка. Това го забелязах и ми стана странно. Викам, какъв е то свенер, бе? Оле! Давай насам, давай насам! Але, не мога да се кача тука. Не мога да се кача този баир! Та потикна се на катана. Искаш ли? Аз ще се кача, ще я фърля после надолу. Не, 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 чакай. Оле-ле, тука сме много открити. Да, ама сме две в две. Къде е другото две? Някъде под нас май. Или кемпи. Оп. Маркири. Ето, при мен е. Къде? Тука. Чакай, чакай, тук е, тук е. Е, там още един. Имат по-добър хайграунд. Стой, прикри. Лили! Тоз попадна каската. Успокои. Дори не видях, че човек толкова много ми светеше и просто го дръннах. Ау, къв е доща дърбе. Е, що бе готен и не е лошо. Според мен можехме да спечелим и първата игра, ако не се бяхме разделили така. Но както и да е. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да разшибите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до вечера.